Дениз Угоров, Фикрет Кошкан, Мине Тугай, Сера Култубей, Озан Долунай, Беркер Гювен, Бахар Шахин, Симай Барлас, Идрис Неби Ташкан и други. Музика Алпиени Р. Оператор Волкан Арслан. Сценарист Сармая Нък. Режисьор Джевдет Мерджан. Безмилостен град. Името ми да не е Джейн Карачай, ако не карам Сайран Хед и неговото чудовище да се путя за това. Аз съм Джейн Карачай. Заради и трябва да потърся малко помощ от брат ми, баща ми, баща. Но, по-добре. Здравей, човек. Трябва да помоля с нещо. Трябва да си скараме оръжията и всичко, което подлежаваме, да забием Сайран Хед и неговото мощно чудовище. Заради, ела да кажем на баща ти, на баща ми. Добре, сега. Ела по-добре да им кажем. Те, между другото, те трябва да ги освободим или по-скоро трябва да ги помирим, за да ги намерим все пак. Добре. Ела да търсим. Ето. Така. Събратница. И време е да се обадя на баща ми. Добре. Момент. Ало, Трябва да убием Сайран Хед и неговото чудовище, просто да ми е оръжието, ела. Добре. Айде те. Сега. Седим след него. След малко. Каза да го чакаме пред повърка, така че... Така, здравейте. Сега. Нашите семейства не трябва да ги замесим, заради веднага трябва да ходим на мястото да ги убием. Така че да действаме. Сега. Аз не знам точно в какво ще го бъда. Джоан, слушай, ти баща ми и баща ти ще убиете другия. Аз ще убия Сайран Хед. Не знам, но ми дай пръстена и ще стана веднага на момента черен прак.
спальня. То ли все. Ні, ще спим. Тут я така, видиш. Добре. Джон, давайте доходим бързо до мястото, да го видите и след това съм аз. Добре. Браво, момчета, браво, ребята, браво. Сега. Давайте, момчета, ребята. Сега мой ред.